Батко Хасан от Тираджия дойде тук на морето да краде желазо. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Ship Graveyard Simulator. А именно играта, където ще разфасоваме гигантски кораби и всякакви неща по тях. Като цяло не съм много запознат, но сега ще разберем. Разбира се, след като изгледате клипа, ако ви е харесало, може да потрошите лайк бутона и да минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу в описанието. А сега да започваме! Нормална трудност. Колко потопени кораби! Вей! Колко желязо, батко! Майко! Ще го откраднем цялото! Постарали се за началото. Сега ние ще бъдем с това пикапче, нали? О, могат да крият тайни! Добре. Имаме инструменти, инвентар, спринт, крауч, спейс, скил 3, флашлайт, да дърпам материали и да използвам. Добре, хареса ми. Да, точно с пикапчето съм, предполагам тук живея аз. Але майко, какво това ли глобе? Мене тука ще ми изяде някоя хлебарка. Така. Сега трябва да отида до ето там. Надявам се да нямам стамина, за да мога да си тичкам. Да. Трябва да унищожаваме. Удри! Той желязо! Майко ми, чак ме заболях, като го гледам. Разпадна се. Така. Тук има някакви части, вземам ги. И сега трябва да отида до маркета и да ги разпродам. Добре. Изглежда като много чил игричка. $20, 20. А от тук предполагам може да купуваме неща, да. Инструменти. Хи-хи-хи-хи. Една прекрасна ножовка, която дори мога да я огледам, преди да я купя. А, нямам пари. Що тъй бе, батко? Трябва ми още желязо. Чакайте малко. Е, това ще го доразбия. Удри! Бой! Ама много здраво, бе! Така. Имам още място. Това не мога. А, ето това ще мога. Давай! Би трябвало да раде повече материал. Обаче трябва да си апгрейдна чука. Много е слаб. Това направо трябва да си щупя пръстчето от бой по мишката. Охо, така. Еми с тези части вече би трябвало да мога да си купя ножовката. Нека ги продадем. Така. Опаля. А, тъй, супер. Нека вземем ножовката. И отиваме да режем тръби. Или поне така ми изглежда. Я да видим. Има ли някъде отбелязана тръба? Не, ние трябва да си намерим. А, трябва да си изхарча точка за едно от двете. Нека по-скоро е за това тук, ето така. И още една точка имам. Ето така и нея за ножовката. А, всъщност, следващото нещо, което трябва да направя е да си купя кораб. Моля! За да го разфасоваме, предполагам. 100 на ден! Нямам пари, батко. Еми, ще отида да режа и да крада. Здравей. Мога да го наема. Пах ти. То ще ми фарми пари. Добре, батко. Чайте сега, с това как се работи? Ай! Ама аз много малко парче ще отрежа. Матко, той няма стигне и за една паржова, бе! Ай, майко!
Добре, аз го нарязах на доста парченца. Насам не ми позволява. Охо, тук по земята има готови, бе. Право, мога ги събирам. За тук ще ми трябва чукчето. Удри! Трябва да го апгрейд на него следващия път. Чинече. Така. Опаля. Скоро ще вдигнем ниво. Режем. Не мога да режа. А, мога бе. Просто трябва да съм по-близо. Айде режи, синко. А, така. Сега ето тук. А, тъй. Това го отрязах по-хубаво. Ми даде доста повече парченца. Айде да продадем и да си вземем кораб. Маля, още колко други инструменти има. Тамън. 119. Левел 3. Охо, още точки. Така, бум-бум, готово. И чукчето е вдигнато. Да си го вземем. В 8.00. Ще го намерим на плажа. Добре. Ами, нека легнем тогава. Тъмън става директно 8.00. О, пристига кораба, майка! Але, дай, той се разби! Я затова ли го купих, бе? Сега ще го разфасоваме. Първи ден. Сега ме кара да дойда насам. Защо? Трябва да събера материали, за да си построя въркшопа. Аз това как трябва точно да го разбия? Нямам, нека отидем първо до кораба. Предполагам, той ми е по-важен. Чайте, няма да изтърва да взема някое друго парченце тук по земята. Така. Здравей, корабче. Я да видим сега ти за какво си ми. Палета. Ха. Предполагам, трябва да ги щупя. Да. По-скоро не. Вреде, не мога ли да го хвана? А, напротив, вдигна ми се прогреса. А то по принцип си пише. Да, за чукчета са тия работи. Интересно. Верно пък другото беше ножовка, а не трион. Така. Айде тя тук неща да ги разчистим. Този кораб предполагам ще си бъде мой и ще се пренеса тук, щом го разчиствам. Не знам. Четвърто ниво. Нека увеличим раницата. Карслот не. Камър демичето така. Да удрим по-силно, батко. Това е нещо друго вече. Направо ги разцепвам. На три хита са ми. 7-4 от 13 слота. Може и да се напълня скоро. Интересно ми е как обаче желязото се разпада по такъв начин. Ей, те са много здрави. Мале, това е направо като анвил. Гледай го. Ти го удриш, то не мърда. Така. 5.15. Тук всичко май ще бъде зачукато, гледам. Обаче не може да се задържи бутона, трябва да се спами. А какви са мизерници. Предполагам ще изкарам някой лев. Предполагам хубави пари сега ще изкарам от тия части. Една мазна хилядарка. Тук доста желязо ще съберем. Така. Охо, я гледайте. Супер. Тези тук. Те са по-големи кутийки, би трябва да дават повече. Така като видяхме в началото, пишеше, че ще има и някакви тайни неща. Така че я дайте да огледаме кораба насам. Кутийка. Но ми трябва локпик. Ще отключваме. Може да намерим и злато, не се знае. Олеле. Има много за разбиване. Ей, сега да си напълня инвентара. И ще отида да ги продам тия неща. Ап! Бидоня! Какво ще раде? Нищо. Буквално просто трябва да го премахна. Той даже... Опа, още едно ниво отключихме. Ето така. Дигна и следващото ще бъде супер за чукчето. Ама до тогава има малко неща да изчукаме. Айде, че времето се минава.
гарантирам, даже няма да бъде необходимо да счупи абсолютно всичко по кораба, за да го направя на 100%. В момента е на 41, пък аз почти нищо не съм счупил. Мисля, че само нещата, които дават някакви айтеми, трябва да чупя. Така, почти съм пълен. Оу, това чак ме изхвърли. Добре, готов съм, отивам да ги разпродам и да си купя локпик. Или всъщност с тези материали трябва да ги използвам, за да си построя въркшопа, не знам. Я да проверим, ще бъде тъжно, не ми дава да строя. А, опа, аз съм малко сляп. Стил ще ми трябва и копъри $500, добре. Тези ги продавам. 15 ми трябва от това, така че продавам останалите. Това го оставям. И ето така. 189. Локпика е... 400, батко! Стига, бе! Еми, значи ще трябва да събере още материал. И още пари. А локпика явно ще го купим след това. Добре, дайте да продължим. Не, това не дава никакъв айтем. Това дава, такъв, който вече не ни трябва, но все пак ще го разпродадем. Да. Ето това ни трябва. Ау! Това се чупи много яко. Защо и останалите не се чупят така? Това ще ми даде една болека копър. На мене колко ми трябваха, към 15-20. Ого. Този чук ще го сънувам. Тряс, бум, тряс. Батко Хасан от Тираджия дойде тука на морето да краде желазо. Така, $500. Моля ти се, моля ти се. Ей! За съвсем малко не ми стига. Чайте си, ще събира малко бокуци от тука, че... Реално така ще ги събера по-бързо. Аз май можех да си отида с колата. Не съм сигурен. $5! Добре, че не ми се налага да... Оу! И затова тук ще ми трябва локпик. Айде, готови сме. Най-после. Можем да го вдигнем. Бум. Работилница. What? Имаме си печка. Тук мога да ги оставям тези неща. Имаме си инвентар. Супер. Това ни е печката. Която като комбинираме разни материали при определени температури можем да получим различни продукти, което мисля, че е много яко. Тия неща ще ги доразгледаме следващия път, защото ще приключваме до тук с днешният първи епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, да не забравяйте да дойдете на стрима. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.